Това беше шоу или това беше клипкенка или висящи от скали. Естествено, че без кордова не може да се мине. Един рън да видим сега на кадятката. Тази вечер за първи път без води. Със сигурност времето на Петър изтече. Сега му предстои неговия воен скок, волно-точковен скок. Аз лично не знам какво ще направи Роб Адалберг. Бях почти убеден, понеже приятни тренировките. Но Петър Пилат се отправя към своя скок за 2 точки. Финалният скок за него бяхме тази вечер. Да видим. Размаха краката напред, назад. Аплодисменти за Петър Пилат от Чехия. Сега обаче ние ще изчакаме тук горе на този скок, където той ще трябва да реши. Тази година доста по-силен и струва скока. Аз съм качил от 5-6. Очакваме Петър Пилат да се прояви. Аплодисменти. Айде, идвай! Да говориш на хората. Следващото път трябва да донеса вода. Добре, че знам къде е спирачката, не че спирачката си. Съдър по себе си уникален Петър Пилат. Петър, say something to the Bulgarian people. Ден добри. Actually, yeah. Hey guys, thank you very much for your atmosphere here. It's something unbelievable, so thank you very much. I really appreciate it. It was a fantastic season. Thank you, Night of the Jumps family, for all this nice season, and thank you, and hopefully see you soon. Аплодисменти за Петър Пилат от Чехия. Аз не бих могъл да говоря след тези ефектни твои скопове. Сега да видим обаче, знаете, лампата светва тук, лампата светва там, лампата светва тук, лампата светва там. Ако светне там, той се качва на горещия стол. За сега втора позиция за Петър Пилат, но това, което направи Роб Адалберг, беше уникално. На Полша пак е правил бекфлип с двама човека. Аз няма да се пробвам с него. Голяма засилка, много